Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Sons of the Forest. Както сте видяли от заглавието, най-после ще вземем пистолета и още няколко неща. Преди обаче да започнем с видеото, ако искате да гледате следващият епизод, възможно най-скоро не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Също така, огромни благодарности на абсолютно всички, вече сме 499 000. Вау! Направо не мога да повярвам, като гледам тая цифра. Ако вие сте хайпнати, аз съм 100 пъти повече. Та разбира се, освен лайкването на клипа, ако сте нови в канала, не забравяйте и да се абонирате, като си включите камбанката, за да ме следите всеки ден. А утре пък съм наживо в стрим канала, където ще играем с Цар Лоренцо. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Аре, монстра, да видиш какво ще ти покажа. Идвай. Оп. Първо искам да видиш новата система, която направих. Ужасно е. А, моля. Вече видя как да я преправи. А, как ми изпревари, моля? Като си се затичал и се метнеш на... Ай си по-бърз, това не го знаех. Е по-бързо. Е, сега не се затичах и съм по-бавен. А, аз се блъснах. Дебелото ти дупи. Така. Е, няма, то се спира. О, най-рязкото. Между другото, направих системата почти догоре до планината, но сега не продължавай напред. Спри тука. Изчакай. Се... Ох, а това е единствения проблем. Понякога не е сигурно. Ела насам. Кое не е сигурно? Еми, не видя ли, че... Назад, да, героя ми тръгна да пара назад. Ако знаеш колко пъти парах, докато го направя това нещо. И сега, бъди готов. За полет... Да, ли са, бе? 6-9-1! Така, взимаме си едничко. Чакай, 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 първо да пробвам нещо. Чакай, какво ще правиш? Така. Прибери си оръжието най-добре. Точно. А, айде. Даде ми. Така. Айде да летим. Айде, внимавай да няма канибали наоколо. Ами не, скачаш и ляв бутон. И с... като даваш копчето надолу, се вдига нагоре. Знаеш как се управлява самолет? Левия бутон за какво е? Левия бутон на мишката, за да тръгнеш да го караш. И караме към котсто. Давай, раз, два, три! Да, летя. Давай! Оп! Издигни го нагоре. Ай! Мале, колко готино изглежда! Как си по-бърз от мен? Защото се дадах надолу рязко и после дадах нагоре и така се ускорява. Това го знавам, а... Не губи много аз височина. Аз даже направо го насочвам към куцак. Абе, не, не, малко по-вляво. Че котсто е не точно където трябва да сме. Къде е вляво? Къде? Котсо е, тръгни наляво към... Към река, към лявата река. Ма ваш или му е ляво? Има две реки. Тръгни към наше ляво. Да. Мале... Абе, това ми харесва, радвам се, че са добавили това. Сега трябва нещо... Ей, тук има едно огромно езеро. Наземно да добавят. Е... Между другото, това го дават като най-сейф острова май. Защото канибалите, знаете, че не могат да плуват. И май не се спалмват там. Монстъре, трябваше да ме изчакаш аз да водя, за да знаеш къде да кацнеш. Просто кацам сега директно надолу. Ми не, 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 няма там нищо. В това. А, леко плавничко да не си чупиш краката. Гледай го, гледай го. Ето е. Еми ето тук трябваше да кацнеш. Да. Ама котото се въртя като шушумига. Ето тук чувам радио. Има дроп. Тиган. О, да тиган, искам това. Тиган, искам тиган. Е, не можеш да го вземеш за жалост. Е, защо казваш, че го има тогава. Така. Тя глайдери, моля да си и закараме в базата всъщност. Ами можем, ама... А, тук има много храна, вземи си, моля ти се. Взимам си, взимам си. Че знам какво ще кажеш. Тя масла какво са всъщност? Тя масла? Това са 4 брикове. Боже, боже. Айде, яде нещо. Да. Имам един въпрос. Викаш, че има храна, аз не виждам къде е храната. Е, там онова червеното, ако отидем при него... Това е лодката, там трябва да бъдем. Айде, отиваме. Насам, айде. Ама... Къде куда? Момчета, служете си уед сючетата, за да плувате по-бързо. Аз. Еми, вече тръгна без него, така че. Не мога да го сложа водата. Да, аз не мога да го сложа. А, кула ли е до мен? А, дай ма две акули там. О, боже, вие сте гола вода. Остре.
Мале, колко по-бързо е това! Мале, колко бързо плувам! Муква е, бе, пак си бавен. А, вие стигнахте вече? Василий, за човек, който не плува бързо и не знае колко бързо се плува в действително, се купуваш правилно, мисля, че не е много бързо. Така ли? Аз майка се доварих обаче. Много съм бърз, ама не мърда. Айде. Така, качи се на това. Взех някакъв GPS, още един. О, има четка за зъби, взимайте, взимайте. Четка за зъби. Къде го видя това, бе? Мърдни си дупито. Айде. Така. Я видим сега тук какво има. Пистолет. Пистолет. Откъде? Имаш и бия охрана. Yes. Мръдни бе! Мръдни бе! Ама. Мале, това е много тясно. Аз съм сега въгълчето, за да не ви пречи. Аз съм си взял всичко. Ръцете горе, Васи. Дългащите. Чакай, моя зареден ли е? Шо стреляш, бе? Нека би патрон. Ай, принудително. Бомба чух! Бомба! Чакай да взема перата, аз не мога. Така. Оп. Аз си подобрявам пистолета веднага. Как? А, да, верно имаше... Ще му сложа фенерче и ето такова. А той къде е пистолета в ръката? А, ето го. Давай това. О, какъв готин туник му направих на моят пистолет. Ай, ме GPS колектор. Я гледайте! Имам лазер! Имам лазер на пистолета. Ама как ги сложихте? Така. А, патроните къде седят? Това сега сложих и фенер на пистолета. Да, да, патроните къде седят? Аз не знам. Или те се автоматично добавят. Гледай, кой имам. Ооо, гледай пистолет. Аз мога ли да питам как монстър е винаги човека, който не е разбрал? Абе, пич! Защото са го направили като идиоти! Кажи как си го направил това? Не става? Трябва първо да си сложиш онова, което ти е за атачментите. И след това чак ги слагаш тези атачменти. Да, аз сложих лазера и това. Нещо около лодката обаче. Хайде да ми кажеш какво означава това, трябва да си сложиш това за атачментите. Е това, е това е най-бруталният... Каква гигантска акула! Къде бе? Точно до кораба, чакай малко. А да я отрепа, къде? Аз не... Паднах бе, Василин! О-о! И аз се махам! Аз се мога се кача, то от другата страна може да става. Аз плувам бързо. И се махам от тука. А не, ако не си тръгнете сега ще се стъмни, не знам как ще си тръгнете от акулата. Ами не ми каза как да си ги тъмни глава нещата. Ба, монстре, горе, къде ти е това най-горе? Съндът си оттам ги комбинираш, елементарно. Да, знам, не става нищо, взимам пистолета да го комбинирам и не ми дава нищо да слагам на него. Те са ти в куфара тия нещата за тунинга. Да, в куфара са, знам къде са, знам кое е. Еми, значи нямаш това, което ти е за атачментите. Чакай ти ма само. Откъде се взима това нещо? Откъде да знам? Между другото и вержи е тука. Пим. Ой, сега трябва хубава, гледам след като приключим откъде се взима този капа на тачман. А сега да правя да спи или не? Чакай, чакай, всичко, пим първо. Така, Без това ще отидеш по се в базата. Според мен е да ги оставим, така или иначе ще се респаунат горе пак. Само ще ни бавят ако ходим сега. Към светещата точка до... До езерото. Това се свали с наклавниците, така си бавен. А, опа, аз чуда защо съм толкова бавен. О, яс. Боже, боже. Къде ми е икономския костюм? Няма го! А, ти си с него, бе! А, ето бе, чакай. А, тук пла. Няма го, вика. Не, нямам да бе. Пич, мъкни. Отсреща канибали в реката, да знаете. Вървете по в храстите да не ни видят. Аз предлагам патроните да си ги пазим за пещерите, защото навън е по-лесно да се бием с тези неща. Та-да-да-дъм... Почти стигнахме. Монстъра пак изостава. Вече аз бях спрял. За къде бързаш? Охо! Интересно тука. Две карт колички. Я да ги уберем. Един шофер, празни са, няма нищо. И е време за... Влез-излез, вихаре. Айде! Аучи, тъмно! Пали фенеро. Пали ме.
Така. Ще извадим брадвичката. Фенер, брадвичка и чакаме монстъра. Най-яшко, чакай. Той е тук. Е, така е много. Какво? О, внимай да не се прибиеш. И то се изхузи. Кой ще изхузи? Ще грабта ладно. Браво, Коце, браво. Търсим вход към бункер. Знати вход. Уау, невероятно, едва го намерихме. Ами... Не знаех какво да очаквам реално. Най-малкият първи влиза. Най-малкият. На височина. Това не е малък. Така. О, какво има тука? Брейн, о, моля! Мозък! Мозък, бе. Еми, парченца мозък. А, да. Матени ще не правя. Да се занимава. Силно са заядане. Монстъри, изяж ги. Може да спреш да мислиш, че може да се плува срещу течението. Може да се плува срещу течението, зависи колко е силно течението, колко лъжи са. Е, ми да, ма това беше невъзможно, което такова. Тук има много храна, моля ти се, вземи я. Да. За да не ми мрънкаш. Ето. Последните, тук е пикатата, по-федай, колко, колко, колко. Върво съседната ста, влез да видим, поема, бе. Оттръгнавата, веднага да отваря. Не, не, не съм тръгнал. Някакви стек, нещо си, не знам какво има. Стек. Моля! Тук всичко е измряло, бе! Много, чао. А, може ли, май да да влизаме. Айде, някой да отваря. На. Браво, о! Трева! Наркотици! Ай, мръдни, бе, това, кой седи на входа, бе. Марихуана. Бате, давай. Не мога да си взем за вкъщи малко. Монстре, внимай, че бям да сега не си добре. А, малко кастри херо дърво без искам. Бате, тия бебето, навсякъде само бебета в тия лаборатории. Да. Внимавайте да не изпуснем, тук трябва да намерим друга ти карта. А, тук има стрели, вземете го. Чувам бос. Охо, гигант! Какво? Пази се, пази се! Чакай! Махай се! Така, ще го стреляш ли, бе? Стави патроните за нищо. Аре, бе, то стоне, бе! Може би му наби хедшот, не под пишката. Умрям, умрям, умрям. Ой, няма глава, ти кьоров ли се? Как няма глава, това какво е отгоре, бе? Брат, ти не съм... Няма глава. Моля, ми няма, да, това е мутант. Ма умен не си. Това пак е глава. Да. Ай, пробай другия път. Добре, пробай другия път. Така, стрелите, фул съм отстрели. Сигурно няма значение. Тя да видим насам какво става. Лут. Ай! За 3D принтера, още за 3D принтера, храна, хапчета, батерии. Добре, няма нищо. Надолу сме. Това е огромно, бе! Ще се плува. Май, май. Бая мокричко е тук. Бая ли? Надявам се да няма бурка, не че не съм с... ...ребрида, да? С него си. Не, да, с него си. Ти си единственият. Не. Аз го бях махнал, странно. То няма много да. Не така. Ами аз ще плувам под водата тога. Не, че мога да се гмурна. Ей, това е големичко. Как бе, можеш да се гмурнаш, аз мога. Мога, ама за малко. Ало, мога да се гмурна. Да е, най-после излизаме. Не бе, чакай бе. Чакай вратата да лутнем. Аха. Ма има и врата отпред бе. А, да. Чакай тук също. Има ли нещо? А, има още насам. Това ни връща назад. Охо! О, ето и? Табло за управление, я да видим какво става. Какво табло, бе? Тук се бият някакви. Къде, бе? Ау! А, не, не се бият. Мале! Опипа. А, бележка! Вземете картата на тая. Шах! Да влезем в някакво место. Къде, къде е карта? Ето. Аха, ето я, да. Вип карта! Вирджиния! А, да. Това е нашата жена! Не думай. Право на нея. Ам... Боже господи, какво се случва? Ужас. Пиш, пука не ми пука, не съм по вестниците. Еми, айде натам, то това беше само, само ки картата. Да, чай парички има. Ямо. Айде. А, чай, да щупете мониторите, мога да взема нещо тях. Абе, ай. И сега това какво е? Нищо, просто го отварям. Отваряме го просто и... Я да видим. А, лукса.
Охо! Къде е боса? Трябва ама аз тук май отворих с картата е, на вершито. Ето е малко мир. Пича е преял. Ай! Аз тук има документ. Тук има някакви... Танк. Някакъв... Така. Това за резерв... тук резервация имам. Да. Барбара! Чай, че държа два листа едновременно в една ръка. Нец. А, моля! Нещо става, нещо става! Кора! Айде, не, полата, полата! Ето един джа, брат! Чакай, не мога да си изваля, бъгна ми! Това май, това не е ли боса, за който говориш? Ами, не знам дали са босове! Това сме лошата, почете! Чай, пистолета, пистолета! Айде, вади го! Умря! Уби ме, уби ме! Чай да те дигна! Дигна те! Ма те са молчуните и на лошата, аз сега... Спокойно! Чай, презареждам! Чай, това е би! Брат, стреляй, стреляй! Дигам куцака. Добре, аз презареждам. Идва за мен. Аре бе, жена. Аре бе, пич. О, чай да покирам. Давай да си там. Разгърми го. Хей, хей, хей. Къде отиде? Къде отиде? Зареждай. Аре бе, тук е бе. Да, тук е. Умря ли един? Умря и той е. Умря, умря, умря. Айде, разпустете го. Ох. Мале. Тя бяха баяна помпани. Как се появиха от нищото? Чай взема хапче. Хапчета, брони слагайте. Честно това направо. Ти тия пошелите никакъв демиш не вкарват. Така. Мега шит. Е, те няма как да ги направят по-много силни. Помпата ще е много силна. Да, помпата тя ще ги разкости на 3 стрел. Така, потърсете някакъв лут. А, дрехи! Завержи дрехите! Къде, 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 къде? Е, тука, това е такова. Искам да си сложа женските дрехи да видя как ще изглежда с тях. Айде, давай. Къде да видя ли ще ми станат. Оп, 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 оп. А, няма ги. Ми да, защото не са за тебе. Не са предназначени за тебе, ако ти се смяташ за жена. Знаеш какъв джендър ще да се направим, бе, ужас. Ужас. Добре, мяри да излизаме. А, момчета? Какво е? Тук да. Трябва да отидем, Васи. Или чакай, я да... На масите има някакви неща, моят дет мога да съберете, не знам за какво. Паднах някъде! Паднах някъде! Ами да, падна там. А, това какво е тука, бе? Как да излязам? Там съм. Абе, ние сме, ни сме на там, бе, човек. Чакай, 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 аз имам ребридър, май. Да, чакай, а, да сложих сложа сло. И, чай, сложа и плавниците. Ам, изпуснах ли лут? Не, бе, нищо не си спуснал. Айде, сложих всичко, идвам. Хайде да джапаме. Ама на къде сме сега, се? Не знам. Просто напред ходим. Винаги е напред. Някаква беше. Наляво и надясно, наляво и надясно. Чакай. Наляво. Изглежда по-обещаваш. Давай в тази дупка. Аз съм без плавници май. Или се сложих автоматично. Монстъра ходи по водата, човек. Да, виждам. Монстъра изключи хаковете. Изчакайте ме. Той си ходи, човека. Монстър е. За какво ми е да плувам, бат? А, изчакайте ме. Изчакахме те, бе. Чай ги махна тия планец. А, има некъв. О! Къв е то? Има ли? Аз по-видам. Уц! Айде. Вземете му душата на мен. Не мога, защото ви се бутате. Чай си го сложим. Така, доста добре, доста добре. Чай че да си го сложим. Я си го слагам. А това тих меч дейт го имам за кое не мога да добра? За друга броня. А още хора пред нас. Това ни е бали. А, чай ги махнат на плавници. Я са лесни, любви ги. Целете се в крайниците им. Ако си пред мене, някак да си в крайниците им. А как да махна плавниците, бе? Просто се преоблечи. Да. Изгубих малко армор, някой ме оцели. Не съм аз, аз я... Аз какво бях обличен, не помня. Аре, дай ми да го взема това, бе. Тъпата игра пъгнала. Така, айде напред. Кво има тук? О, дупка, скачам. Дупка, скачам. Приятели! Това изглежда дълго. Искам кръст да има в тази пещера.
Дебета, скип! А тук има някакъв изор. Да, видях. Не го трябва да го... Браво, браво, ланшот. Те ланшотът е. Аз още съм с капаните плавни. Ами, всъщност май ще бъде дълго, но... няма да има много пречки напред. Да, това трябва да е изхода тука. Ето го, браво. Ам, тука малко забравихме, че има кросбол в пещерата, така че се връщаме. Така, о, аз съм изтървал и... А, нямаше нужда да свежа. Пелешка. А, някаква лище не съм взел. Да, да, и аз. Къде бе? Това лище как се затваря без да трябва да си отворя инвентара? Джи! Всичко ли е сърчи про? Да, монстъре! Ужас. Да, монстъре. Така, сега, трябва да намерим труп, който е, ей така, на зелена площ. На зелена площ? Да, на зелено. Трупче... Е, тук има много труп. Много, много труп. А, ето го. А! Ето го кросбола! Уууу, мале колко е готин. Мале колко съвсем в началото е било. А, и още нещо има. Кво е това? Не знам. А, това е за ядане. Между другото, знаете ли какво разбрах? А, че ние може да си правим хилове. Не е нужно... А, да, аз съм си направил някакъв хил. И не си казал. Така, еми, тази пещера и тя е мината. Като ни остана само една единствена пещера май. Със сигурност за катаната. Да. Колко е часът? Добре, ще стигнем точно на... преди полунощ. Взе малко отробни гъби за кеф. Между другото, разбрах едно нещо, което... Че не знам, какво беше? Кой? Забравя му името. Има някаква златна маска, с която ни благословят. Да, има. Ама откъде, знаеш от къде се взима тя или... Да, от следващата пещера, с катаната. Е, найс. Ем ще сме златни, ем ще сме с катана. Единственото, което в момента не ми харесва е, че като сме лутнали такава основна точка като тази и не изчезва точката. Мисля, щеш да е готино, ако играта ни позволяваше да си отбелязваме кое сме минали и кое не. Айде да валя. Не пречи да вали, валежа е полунищо. Пасни към баста ли си учиме се? Да, да. Оф, тя е на майната си. Ето пред нас е. А, what the fuck. Е, можеш, няма енергия никога. Пенсия мръсна. Доста яко изглежда, като изключим обезлесените дървета. Като изключим къща, дето не мяза нищо. Е, още не е довършена. Айди, отваряй. Е, не мисля, че някога ще е. Да, ще я довършим, ще я довършим. Така, айде правете вие сейфовете. Аз искам и базата да довършим. Не, чакай, монстър. Чакай го мата, айде. Че е моя една с 92 години малко. И тъй, надявам се този епизод да ви е харесал и да ви е бил интересен. В следващият може да включим и малко повече строене и други неща. Да не бъде само лутване на пещери и като цяло минаване на историята. И да наблегнем на това епизодът да бъде по-дълъг. Разбира се, ако този ви е харесал, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!